секунди легенда за любовта Александра Свиленова и Павел Иванов. Заповядайте! Сега ще трябва... Да, ето ходещата реклама. Не, аз ще се наведа, няма. Аз ли съм? Да. Аз за филма няма да говоря. Препоръчвам на абсолютно всеки да отиде и да го гледа и няма да съжалява. Това е 100% сигурно. Искам само да поздравя Иван и Андрей, главните герои във филма, целият актьорски състав и всички тези, които след филма им изписват имената с малки букви и трудно ги четем и ги помниме, защото са свършили наистина една фантастична, великолепна работа. И да им кажа едно огромно благодаря.